Добър ден, приятели на студио Враца ТВ и на вас, приятели от социалната мрежа в Фейсбук. Изборите са вече факт, резултатите са известни. Искам да направя един мой специфичен коментар, който никой не го прави и никой няма да ви го направи, така както аз ще погледам на нещата от своя ъгъл и от това какво се видя на тези избори. На тези избори се видяха няколко неща, които никой не иска да ги коментира, никой не иска да насочва вниманието на онези, които не искат да гласуват. Видяхме, че всичките призовават хората да излезат да гласуват, но без да предлагат нищо. Какво ви предлагат? Излезте и гласувайте, за да намалиме купения вод. Демек, ние знаеме, че е купен вод, но това е част от играта. И няма хората как да излезат да ви изберат отново, след като вие не сте оправдали техното доверие. За 35 години вие постоянно не лъжете. Постоянно ни говорите за някакви демократични ценности, за някакви неща, но те са ценности само за вас. Вие натрупахте състояние от своето си безхаберие, от разграбването на държавата, от вземането, гласувайки си най-високи заплати и за нас една студена вода. Какво ни предлагате вие? Обяснете ми. Обяснете на този народ. Не искате даже да го обясните. Не искате, за това 70% не гласуват. Нямате и анализ. Не гласуват тези хора, защото не предлагате решение. Не предлагате на решенията на тези хора, които са. Защото това, което се случва за продължение на 35 години, е тотален грабеж. Разграбване на всичко това, което през 45 години ние го построихме. Ама построихме страшно много. Постигнахме такива завоевания, които ги няма никъде. Няма ги в цял свет, разбирате ли? Да извадиш ти една аграрна държава, да й направиш такова развитие, го няма никъде. И това нещо вие да го обявите като социализма за престъпен строй. Престъпно, че ние сме достигнали да имаме нулева безработица. Престъпно да направим така, че хората да имат достойни доходи, да живеят щастливо, всеки един българин да има собствено жилище, да има социална система, която безплатно здравеопазване, безплатно образование, да е сигурен в това, имаме нулева, където се вика кражби и така нататък. Това е престъпление. И кое е тогава? Кое е вашето какво е? Да развалиш ТКРС-то, който хората са го построили, да нямаме нищо вече, държавното да стане партийно. Това направихте. И как да излезе този народ да гласува? Нали това не обещахте? Да раздадеш всичко, което е построено от този народ на външни фирми да го управляват. Дадахте тока, дадахте водата, предприятията ги разрушихте, дадахте ги на партийни секретари и за какво да гласуваме ние? Къде са тия ценности? След като ограбихте всичко държавата, след като го разрушихте всичкото това нещо, Борисов се специализира по програмите, които идват от Европейския съюз. Програмата за развитие на селските региони са 38 милиарда. Държавата народа е докаран до глад и пълна безработица, защото в селата безработицата е 99%. Само кмета работи. Обяснете ми. Кога се е бил без работа? Кога? И всичко да мълчи. Да закриете 1000 села и още повече. Да закриете 1500 училища. Още да ви ги редали. И вие да продължавате да ни лъжете и да продължавате да викате на тези хора излезте. Няма да излезат. Ако ще да ги убиете, докато няма човек като мен, който да излезе да им предложи решение, няма да излезат. Това е последният етап, на който ние се намираме. Или излизаме и си връщаме държавата, или приключваме. Защото това, което се разиграва пред народа, е пълен театър. Един няма който да говори. Всичко само лепи различни афиши, лепи различни плакати, лепи такива по магистралите са налепени. Колкото по-е непознат, колкото е по-незначителен,
Толкова по-големи са му плакатите, да го видят този човек, толкова хубавец. Ма няма смисъл да го налепите, бе. Защото само така могат да го забележат. Иначе като му гледаш какъв шешканин, какъв незрачен е. Какви лидери говорим? За какви лидери? Да кажат какво имат зад гърба си. Нищо. Приказки, думи. Никакви дела. Хора без дела. Вие ще ми се доверяват. И какво? Те търсят такива баламурници, но хората вече го разбраха. 70% го разбраха. Останалите, които са тия 30%, това са хората, които са разграбили държавата, които са разграбили европейските фондове, които са на държавния бюджет, накачени всичките. Това са тия хора, които гласуват. Да, ако искате да гласуват от ние 70%, трябва да им предложите някакво решение. Защото така само десни партии, всичките са евроатлантици и приемат европейските ценности, но никой не ги споделя. За да ги не споделят тези 70%, трябва да има друга алтернатива на евроатлантическите ценности. Трябва да има друга писта, която да е контра на вашата. Точно това предлагам аз. Селска партия, която може да ни извади от този батак, които ни докараха до тук. Тези хора трябва да излезат на следващите избори, защото точно това право. Обикаляме сега страната и се търсят хора, които да подкрепят създаването на такава селска партия. Ще създадем инициативен комитет. Уния хора, които се чувстват съпричастни, които могат да участват, а това са всички уния, които се занимават с земеделие, с животновъдство. Няма да оцелее един, разбирате, без аграрен модел или си връщаме държавата, или приключваме. Това трябва да го разберете, защото ние, селените, сме собственици на тази земя, на тази територия, на тази България. Ние сме собственици. Ние сме я съградили, ние сме основали и е срамно да я напускаме. Не ще я напуснат онези, които ограбиха. Това трябва да направим. Така че се обръщаме към уния, които сега са в Англия, в Франция, всичките уния, нека да подкрепят създаването на такава партия, защото за това нещо иска и финанси, да можеш да се предвидиш, да можем да намерим хора за всяка една област, за всеки един град, където се казва, за да може да създадем структури и така нататък. Трябва да се подготвиме много добре и много внимателно и през пролета, когато ще има други избори, просто да сменим модела, който ни убива, модела, който трупа външни дългове. Този модел ние може да го сменим, само потърпевшите. Те няма да го сменят. На тех така им е удобно да ми будалкат и да говорят небивалици. Защото точно това е политиката. Политиката е, вижте какво е всичките, вижте какво пише на Народното събрание. Там пише точно това. Съединението е смятане, събиране. Да кажете една партия от тях, една не се засичат. Въпреки че всичките имат едни и същи ценности. Да крадат. И тогава как не се разбират? Ние искаме да имаме коалиционни партньори. Хора, които гледаме в една и съща посока. И това са коалиционни партньори, чието електорат живее на село и се занимава с земеделие и с животновъдство. Това са българските турци. Това са също хората в българските роми. Защото с тези роми ние направихме великото животновъдство. Хора, това сте вие. Плюс селените. Това. Ето тези можем да смениме модела. Сменяме модела, връщаме си държавата и създаваме работни места. Ще има за всички. Държавата си връща и имаме вече държавно производство. Експеримента неолиберален модел. Пазарна икономика приключи. Ако искате да има България, ако искате да си продължиме с пазарните им принципи и с пазарните залагалки, просто ще ни ликвидират. Това трябва да го знаете. Защото няма как ти, след като се занимаваш с политика, да не виждаш кой ти е партньора. Как никой не ни разпозна? БСП-то, когато са дошли на власт, не като комунисти, а като Отечествен фронт с земеделците. Никой не говори за нас.
Никой не говори за селска партия. Никой не говори за нищо. Говорят само десни политики. За раздаването на пари и ликвидирането на това, което е съградено. Защото ние да го ликвидираме това нещо, определихме, което те го гласуваха, държавата е лош стопанин. Този стопанин, който съгради всичко. Вие не сте сложили една тухла тук. Откакто се дава. 35 години грабеж. Няма кой да издържи. Или си връщаме държавата и всичко го слагаме въпред, или приключваме. Аз няма да се изморя да го повтарям всичкото това нещо и за това ще ви моля хора, които споделят тези виждания, нека да се обадат на телефона и нека подпомогнат. Защото аз не искам като Мартин Карбовски да си взимам пикап или нещо друго. Искаме някакви минимални средства, защото всеки трябва да участва по някакъв начин. Ние нямаме субсидии. Ние нямаме като тия момченца, където дялосани и така нататък. Как да обикаляме? Ние трябва да разчитаме на вашето желание, вашата помощ. Говориме за някакви си 5 лева, за да имаме да сипеме гориво. Не ни трябват за спиме на хотели, не ни трябват абсолютно нищо. Защото това иска голема организация. Иска съпричастност на много хора с малко пари. Малко пари значи много. Защото когато човек има 10 лева и отдели 2 лева, това е голема помощ за нас. Това е съпричастното. Ние от хората с многото пари не искаме пари. Не искаме. Защото който плаща, то определя музиката. А ние искаме точно това. Масовото участие с малко средства. Ще напишем тук една банкова сметка и ние трябва толкова бърже да действаме, че до нова година тази партия да влезе и да се регистрира. За това ще ви моля да бъдете малко по-активни и който има така финансовата възможност, това ще ви бъдем на банкова сметка, нека подпомогне този проект, защото само той е спасението. Освен, че ще обикаляме и ще събираме, нали, където се казва, хора, които да искат да бъдат съпричастни към тази идея и да представляват тази партия, ние ще показваме и през YouTube, който също иска хора, които да го качват, които да го монтират. Ще показвам какво е разрушено. Ще показвам какво е разрушено. Защото никой не го показва. И то специално в аграрния сектор. За да видят хората как он е престъпният комунизъм ни е създавал предприятия, където да работиме, където да произвеждаме и каквото. И какво създадаха тези хора, когато ви върнаха земята и тя стана неизползваема, разделена на 2,5 милиона и кусур парчета. Никой не е ползвал. Всеки гледа сега да се отърбе от земята. А точно това е разковничето. Точно това е начинът, ако искаме ние да се спасим. Земята трябва да я запазиме. Трябва да се спре разпродажбата на земята. Трябва да се бърне държавата и тя да почне да регулира този процес. Защото утре, когато останем и без земя, защото това неминуемо ще дойде, хората си продават земята и вече не са никакви. Кого браниш ти? Кого? Обяснете ми какво да браним, когато нямаш земя, нямаш работа, нямаш нищо. И останали сме цената на произвола. Ето това е спасението. Защото майка България може да приюти всичките, които са избегали. След като им създаде работа, къде да работят и какво и как да бъде организирано всичкото това нещо. Аз съм го описал ето в книгата, който иска, нека да се обади. Имам още бройче от нея. Ще му изпрата да чете, защото това е начинът да направите вашия информиран избор. Ще направим, няма да само партията ще бъде носител на програмата, но ще имаме така наречения, нали, Обединен фронт или Народен фронт, нещо от това, което ще влязат още партии, които
подкрепят тази идея, които искат да участват и да бъдат съпричастни към спасението на България. Защото ние вече няма тези хора, които са в момента и искат вашето доверие, те искат да усвояват пари. И ще изгубиме тия пари. Ние говориме, че залога не е какво ще изгубиме. Ние губиме България. Усвоявайки едни европейски пари по програмата за възстановяване и устойчиво само ще изчезваме. До последния човек. Изчезваме като нация, изчезваме като територия и България е приключено. Така че трябва да спреме тази устойчивост и да си върнем държавата така, както беше до 1989 година с държавно производство. Това е модела, който ние можем да го предложим не само на нас, ние можем да го предложим на света, можем да го предложим, където се казва, и на Русия, можем да го предложим и на Европа. Стига те да го искат. Това е модела, който е сътворен от великия академик Хинковски. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да сте ме разбрали правилно и да участвате така по-активно всеки, кой каквото може. Казвам ви. Не става въпрос за някакви, кой знае какви финанси. Става за много, много смешни пари. Защото нямаме такава възможност. Благодаря ви за вниманието. Предаването ще го видите в YouTube. Пишете, обаждайте се, знаете телефона, как да се свържете с мен.